Slobodan imeto ti se, bogašti Bože, sabrani sme v imato i dostojstvo na Tvoj jedinoroden i vazljubljen Sin, Oče Sveti i Pravedni, Tvorecu i Gospodaru na Vselenata. Nešto si spomnim za Tvojte stradanje, Gospodi, za Tvojte unajženje, za Tvojte mъки, които Ти претърпя заради нас, грешните. Помогни ни, Господи, да се опомним, да се свестим, да се дадем сметка при кого и пред кого стоим. Да, Господи. Ние сме твърдо уверени, че тук, на това място, си Ти, защото си всемогъщ Дух, който изпълва цялата Вселена. Амин. И на всяко място, където са събрани Твоето име, двама и трима човеци, Ти си там. Господи, благодарим и Ти за Твоето присъствие на това място. Днес ще си спомним за Твоите страдания и ще пристъпим да ядем Твоето тяло и ще пием Твоята кръв. Да ни не изтребиш, Господи, защото сме много грешни и недостойни. Ти намираш Отче святи, праведни забележки и в ангелите, камо ли в нас. Да, Господи. Но Ти благодарим, че гледаш на нас. Алелуя. През кръвта на Исус. Гледаш на нас през жертвата на Божията агне. И затова Те молиме, помилвай ни. Да, Господи. Прости ни, Господи. Амин. Всеки човек, който прекрачи прага на Твоя молитвен дом, прости му греховете, помилвай го. По милост, Господи, по милост разреши му да яде Исусе от Твоето тяло и да пие от Твоята кръв и така да стане съпричастник и да гледа Твоята слава в вечността. Да, Господи. Тази слава, която Ти имаше преди сътворението на света. Да, Господи. Опази ни и всички нас. Да не се отклониме от пътя на истината, да не се отклониме от вярата. Да, Господи. Господи, помагай ни да устоим до край. Алилуя. Да опазим вярата. Да, Господи. Както светият апостол Павел опази вярата. Така и ние да я опазим до край. Амин. Прости ни, Господи, че в молитвения дом понякога го превръщаме на пазар, говориме неща, които не трябва да говорим и не се държим както трябва. А това е защото нямаме представа за Твоето присъствие на това място и затова Те молим да ни простиш. Сега Те молим, Исусе, да благословиш песните ни, да благословиш Словото ни, да ни дадеш благодат за говорене, благодат за слушане. Амин. Благодат за молитва. И Те молим да погледнеш милостиво на всеки един от нас и който има нужда от изобличение. Изобличавай, Господи. Който има нужда от изцеление, изцерявай, Господи. Който има нужда от утешение, утешавай, молим Те. Души на истината, молим Те, Ти ръководи това събрание. Благодариме Ти и за виденията, откровенията, сънищата, виденията, които даваш на Твоя народ. Алилуя. Благодариме Ти за предупрежденията, слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Господи, бъди с нас на това събрание. Слава да бъде името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Последно със седмица имаме едно видение за тебе, един фонтан с няколко чучура и работи, хвърля вода на високо, чиста вода. Ами, кръгъл фонтан. Вместо да слушате някой от вас, когато закъсняваме, започвайте да пеете нашите си песни. Искам да ви кажа, че се обаждат хора, между другото, специалисти, музиканти и казва, слушаме вашите предавания
заради песните. Защото другите песни, които се пеят по евангелските църкви, се повтарят едно и също нещо. И искаме да пеете така, че съдържанието, съдържанието на песента, кажи брат. Както за това искам, има една приказка, аз ще не кажа, това се потиска да пее едно сърце, не да бъде каквото нещо да пее, а в сърце. Тогава има в един манастир, има от баба монашка пее, и много лошо. Защото тия песни са, те са молитви. Души твърди и други, които спели по много хубаво. По едно време, Господа там, на Петра имаше двама дължи, които не хваляха и по-стари, а не те дължа, които го принаси. А в тия, които пели много хубаво, Бог не ги слушал. Като ме пели от сърце. Бог иска да пеем от сърце. Като се пее, да се пее от сърце. Сестра Ваня, тук ли? Да. Панчо, да. Да не си на това тока. Ток. А ето е там, бе, Панчо. Ами ние ще започнем сега, пък ще изпеем некоя и друга песен. Право сребра ли? Какво ми подава? Платено ли? Платено е да ако стане нужда, нали, нещо, да знаете. Така, Евангелието от Лука, 9 глава, от 27 стих. Казвам ви наистина, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докле не видят Царството Божие. Около 8 дена подир тия думи, като взе със себе си Петра, Йоанна и Якова, възлезе на планината да се помоли. И когато се молише, видят на лицето му се измени и дрехата му стана бяла бляскава. И ето двама мъже приказваха с него, а те бяха Мойсей и Илия. Като се явиха в слава, те говореха за смъртта му, с която щеше да свърши в Йерусалим. А Петър и ония, които бяха с него, бе налегнал сън. Но като се събудиха, видяха славата му и двама мъже, които стояха с него. И когато те се отделиха от него, Петър рече на Исуса: Наставниче, добре ни е да бъдем тук, да направим три седника. За тебе един, за Мойсей един и един за Илия, без да знае, що говори. Когато говореше това, ето, яви се облак и ги засени. И се оплашиха, когато влязоха в облака. И чу се из облака глас, който казваше: Този е моят възлюблен син. Не го слушайте. И когато се чу този глас, Исус бе останал сам. И те замълчаха и никому не обадиха през тия дни за това, що видяха. Амин. Може да седнем, като говорим за преображение. Има такава картина Преображение Христово. От едната страна е пророк Илия, от другата страна е Мойсей. Художника се е опитал да нарисува това, което апостолите са видяли, но явно не е могъл да го направи както трябва. Има една картина
Исусе, вярвам в Тебе. Исус се явява на една монахиня в един манастир близо до Краков, Полекина, и е казал да нарисува картината. Това, което е видял. Картината е много хубава, но не може човека да покаже това, което е Господ. Не може. Вие знаете, че няколко пъти ме няма, има откровения, час си преминавам, нали, от Стара Загора се обаждат, от други места се обаждат. Едни се молят и казват, не си отивай. Но на 14 февруари през нощта или сутринта на 15 Господ ми даде видение за което си помислих, че си тръгвам. Защото знаех от брат Цветко Траяно, че неговата съпруга казва, че когато той се лежал в спалнята, изведнъж е извикал: Я, Исус, Исус! И когато тя изтичала там да види какво става, той вече преминал. Той си преминал. И така сутринта, като се събудих, изведнъж се унесох малко и виждам, че се намирам е там някъде, седа, амвона е празен. И изведнъж тук на амвона блесва една огромна светлина. Около 2 метра грамаден Исус стои на амвона и от него такива лъчи ни огреват, че всички паднахме по земята. Около главата му блестеше като слънце. Погледнах, не може да се гледа върху лицето. На главата му имаше златна корона. Аз от малък съм настроен против златото. В нашия род пееха една песен: Не искам ковчег от злато. Само това съм запомнил. И нашия род не обичаха златото. И аз не го обичам. Даже като бех в Египет, ми направиха златна коронка и после заболекара ми каза, че ако има златна коронка и имаш друга, се получава акумулатор вътре и ще ти заминат зъбите. И аз се извадих и я пърлих из прозореца. Но тук това злато беше, то лъщеше и светеше. Помислих си, че си отивам като брат Цецо. Но се сетих, припомни ми се, за двама души бех забравил за единия. Той се казваше брат Иван. Той беше партиен секретар на квартал Надежда. Един ден в събота, преди Възкресение Христово, събрал отрядниците в клуба на партията, наредил да се съберат, за да ги инструктира какво да правят, когато свещениците на Възкресение Христово кажат: Христос възкръсна. Отрадниците трябва да изпреварят народа и да кажат къде е. И аз съм свидетел,
на едно такова възкресение един свещеник, Иван Михов, излезна, беше донесъл няколко покани и аз бех щастливец един от тия, които цепана поканата да влезна в Александър Невски. Храма Александър Невски от вратата, от стълбите до олтара бяха се наредили отрядници и всеки имаше на дясната ръка знак отрядник. Когато мина службата и свещеника се качи на амвона и извика: Христос възкресе! Отрядниците изкрещаха: Къде е? Това е мислил да направи брат Иван, да ги накара тия отрядници. Но както се седи на потьола, изведнъж започнал да вика: Исус! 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 И жена му изтичала и казала: Какво става, бе? Абе Исус, бе, е тук Исус, в кола дойде Исус. Нали питаш къде е? Ето, Той е в твоя дом, Той е в моя дом. Той е навсякъде. Така. Къде е? Обадил се по телефона и казал там, отрядниците да се занимават друг. Аз съм до тука. Аз съм до тука. От този ден ставам християнин. Преди 54 години научих, че един милиционер от Петрич видял Исус. Аз имах първи братовчет, полковник, който беше тогава началник на стопанска милиция в София. И той ни дойде на гости и аз го питах: верно ли, че един ваш служител, милиционер, видял Исус? Той поскочи и каза: не е вярно, ама скочил стол. А викам: ако не е вярно, ще кажеш не е вярно, защо скачаш от стол? И тогава ние с покойния Христо Власев решихме да отидем и да го видиме този човек. Но не можеше да се отиде Петри, защото трябваше открити листове. Па там трябва да обясняват защо искаш да отидеш. Имаш и там роднини. Ако нямаш роднини, не те пускат. Може да те пусна да отидеш при Ванга. А обаче трябва да кажеш защо отиваш, нали, при Ванга. И ние решихме с Гицус, брат Христо, да отидеме в Югославия и оттам да влезнем в Петрич, през Югославия. Той замина за Белград, аз замина за Щип и от Щип трябваше да се срещнем в Скопие. Но като отидах в Скопие, се оказа, че наскоро имаше земетресение и тия адреси, които имахме, всичко е изравнено и не може да намериме тия брати и сестри. И така аз преспах в един хотел, там имаше още един турист като мене. Аз го попитах откъде е, той вика: от София. Ами аз съм от София. И тогава бех така запален като младите и веднага: аз съм християнин, аз вярвам в Бога, веднага почвам да му говори той: ама и аз съм християнин. Ама къде си ходил на църква? Ами вика на Бачо Киро. Ето и аз ходя на Бачо Киро, ама там те нема. Ами вика, аз напуснах. Ама защо си напуснал? Ами съблазних се там от едни хора. Ама заради хората ли вярваш ти или заради Господ? За какво ходиш на църква? Заради хората или заради Господ? И така този човек се върна. На другия ден, как ще се видиме с Христо? Как ще се срещнеме? Нема ги ти адресите. Отидах до верата да видя маршрута ни е Скопие, Струмица, Колешино, Петрич. Нарисували сме го, оттам трябва да видим. Върва по моста на Вардара и си викам: Господи, къде да го намеря това брат Христо сега? С
това големо Скопие. И гледам на другата, на друг край на моста, един човек се така навел се и се смее нещо. Кога? Гледам той Христос. Господ ни събра на моста. Отидахме в Струмица. Оттам в Колешино отиваме на границата, граничарите ни не пускат. Ще се върнете обратно. Нямаме пари, ето виж, нямаме пари. Как ще се връщаме? Пеша ли сега да ходим? Ходиха там при командирите, питаха нещо, а айде пускай ги тия двамата да минат. Отидахме в Петрич, едно момче ни заведе, питахме там за милиционера, който е видял Исус. Отидахме в този дом, но няма никой. Отидахме до гарата да видим какъв влак има за София. Влака беше, мисля, към 7 или 8 часа там някъде. Повъртяхме се малко и казвам, айде да отидем да видим. Може да са излезнали хората. И когато отидахме и отворихме вратника, един мъж ни прегърна. Заповядайте, братя, прегърна ни. А в двора стояха хора с мутиките. Е така стояха и ни гледаха очудени. И той казва, няма да говоря, защото ме обвиняват, че съм агитирал и съм говорил от неверни работи. Нека те да говорят. И сестра Райна започна. Ние сме две семейства и си ходиме днеска на нашата нива, утре на тяхната нива, за да бъдеме заедно. За да се молиме, да си пребъдваме и заедно да си помагаме. На обяд днеска ние сме християни и се молиме Бог да благослови храната ни. И когато се молихме за храната, Иван казва, виждам видение, виждам двама мъже. Един е рус, със сив костюм. Другия е със черна коса и с тъмно-зелен костюм. Русия казва, Иване, идвам при тебе да поговорим за Господ. Това беше видението. Обядвахме, започнахме да се да работиме и по едно време Иван казва, спирайте работа. Господ казва, гостите дойдоха. И ние навека излезнахме на шосето, прибрахме багажа и щом стъпихме на шосето, една молотовка спря и казва, за къде сте? За Петрич, качвайте се. Качихме се. Дойдохме си, ето ни, току-що сме влезнали, и Иван застана до вратника и каза, ето ги ония двамата, дето днеска ги видех във видението. Ето ги. И затова гледаме очудени. И той казва, но не всички така ги посрещам. Преди няколко дни съм на молитва и виждам във видение началника там на милицията, казва на един негов човек. Ето ти една Библия, отиваш при Иван Бабулев и му казваш, брат Иване, аз повярвах в Господ и дойдох, за да ме наставиш в Господния път. И тук казвам видението, събрали сме се у нас, тропа се на вратата, същия човек на вратата с Библията. Брат Иване, повярвах в Господа и дойдох да ме наставиш в Господния път. Така че не всички ги приемаме като вас. И започна да ни разказва за това видение. За това, което той е видял. То
не може да се обясни. Не може, аз не мога да ви го обясня, трябва да го видите. Трябва да видите тук всичко свети, това целия вон свети и един мъж на около 2 метра стои и от него лъчи, ама като огнени лъчи и лицето му като пламък, като пламък и на главата с златна корона. Дай Боже на всеки го Господа даде видение, защото ние си мислим и аз чувам и си спомням как някои мили сестри, ама много мили, се молят и казват: Исусе, Исусенце, помилвай ме. Няма Исусенце. Той държи Вселената в ръката си. Какво казва, какво направи Исаия, пророк Исаия? Какво направи? Умирам. Очите ми видяха царя, Бог Савот. А евреите са имали такова поверие, че някой видели Бог умир. За съжаление, избрат Сецо е станало точно така. Видя Исус и си замир. Какво направи Езекиил? Какво направи, когато видя Господ? Падна ничком. Нема да ги четем тия неща, но ще прочетем и тук какво направи любимия ученик на Исус. Любимия ученик на Исус. Защото и аз като брат Владимир, понекога се дразна, като ги виждам тия мадами по амвоните да се кълчат и викат: аз ще танцувам пред престола на Бог. Не знам как ще танцуват. А вижте какво направи великия апостол. Един неделен ден бях обзет от дух и чух зад себе си силен глас, като от трава, който казваше: аз съм Алфа и Омега, първият и последният. И той, що видиш, напиши на книга и изпрати на църквите, що са в Азия, в Ефес, в Смирна, в Пергам, в Тиатир, в Сърди, в Филаделфия и в Лаодикия. И обърнах се да видя отде иде гласът, който говореше с мене. И като се обърнах, видях 7 златни светилници. И след 7-те светилници едного, подобен на син човечески, облечен в дълга до нозете дреха, препасан до гърдите с златен пояс. Главата и космите му бяха като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък, нозете му подобни на лъскава мед, като в пещ нажежена, а гласът му като шум от много води. Той държеше в дясната си ръка 7-те звезди, а от устата му излизаше двоостър меч. Лицето му сияеше като слънце, сияе в силата си, както слънце сияе в силата. Щом го видях, паднах при нозете му като мъртъв. Той тури върху ми дясната си ръка и ми каза: не бой се, аз съм първият и последният. И живият, бях мъртъв и ето, жив съм во веки веков. Амин. И имам ключовете на ада и смъртта. Защо ви ги чета тия работи? Защото това слово минава по край нас и ние си казваме: преобразил се Исус там,
нали, от лево, от десно, Мойсей и Илия. Какво означава това преображение? Това означава, че когато дойде Исус в славата си, като цар на царете и Господ на господарите, Мойсей е представител на тия, които са преминали. Те ще се възкръснат и ще бъдат в такова прославено тяло. Пророк Илия е представител на тия, които не са вкусили смърт. Когато дойде Исус, и те ще се преобразят в прославено тяло, в миг на око. В миг на око, казва апостол Павел, до коринтяните. Живите в миг на око ще се променят. Вярваме ли го ние? Или се препираме как ще бъде, какво ще бъде? Има тела небесни и тела земни, а друг е блясъкът на небесните, а друг на земните. Един е блясъкът на слънцето, друг е блясъкът на месечината, друг пък е на звездите, па и звезда от звезда се различава по гласа. Тъй и във възкресението на мъртви. Се е се в тление, възкърса в нетление. Преображението ни показва, че това рано или късно ще стане и ние чакаме и всички белези за Христовото идване вече ги виждаме, за да се събудим, да бъдем готови, да не спим, защото мнозина ще искат да влязат, казва Исус, и не ще смогнат. Не ще смогнат да влязат. Защото мнозина проповядат и казват, щом изповядаш, че вярваш в Исус, името ти е записано на небето и спасението ти е сигурно. Но Исус казва нещо друго. Мнозина ще искат да влязат и не ще смогнат. Исус го казва, не го казвам. Защо? Ами защото ще чуете, брат Димитър после ще ни каже какво можем да правим и какво не можем. Защото много християни си правим това, дето не трябва да го правим, и си мислиме, и си казваме, милостив Господ. Бог е много милостив, много жалостив, много милостив. Но, наистина е милостив, но е много строг. Това, което аз видях, че Господ Исус Христос е много строг. Запомнете го. Много строго. Когато почина ангел Димов, сестра Мара Димова го сънувала. И той казал, сестра Мара, никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Той е много милостив и много жалостив, но е много строг. И затова нека имаме, дай Боже, Господ на всеки го да даде такова видение. Сега, когато аз се моля, нали, тая нощ се събуждах, молих се, посещаваше ме Господ, голямо помазание, и аз си представях само този образ.
че стоя пред Него и говоря с Него. Но знам, че съм едно малко човече. Едно малко човече. Това сме ние. А извинавайте, че го казвам. И сега, ние няма да съдиме, вие няма да ни съдите. Не съдиме. Но пускам телевизиите и слушам различни братя и сестри проповядват, пастири и пастирки, и много употребяват думата ние. Ние. Ние петдесетните, ние кръстените, ние новородните, ние еди кои си, ние. Местоимението ние. Знаете ли какво означава местоимението ние? Множественото число на плътското аз. Това е ние. Братя и сестри, пастири и пастирки, не ние, Той. Той, Господаря на Вселената, Всемогъщия, Вездесъщия, Вечно съществуващия, Той. Той трябва да се проповядва от Евангелието. Ние. Ние 50-ти, ние баптисти, ние, ние. Какво е това ние? Сънувах сън, че отивам на църква. Църквата се разделила на две, играят футбол. Сега чета в там братска любов, някакъв учител ни препоръчва да бъдем спортисти, като спортистите, наистина апостол Павел каза, всички тичат на игрището, но само един печели наградата, така тичайте всички. Какво означава църквата разделена на два отбора? Половината хора казват, това Петър Велев, искаме да го слушаме. Другите викат, не искаме да го чуем. Другата половина вика, искаме да слушаме Димитър Куличев. Другата вика, ние него па не искаме да го слушаме. Какво е това? Мене ли слушат? Аз не съм ви спасен. Той ли е вашия спасен? Кой? Словото Божие. Какво казва Исус? Обърнали сте внимание на това? Който се засрами от името ми и Син Человечески ще се засрами да изповяда името му пред Отца и Неговите ангели. Но има още малко, което не се цитира обикновено от амвоните. Който се засрами от думите ми. Чувате ли? Който се засрами от това Слово Божие, който се засрами, и Син Человечески ще се засрами от Него. Нали виждам какво става. Подават на някой политик Библия. Той вика, не, не, не ми трябва Библия. Другия взима и слага отдолу. Трети казва, аз съм православен, не ми дава Библия. Четвърти казва, аз съм православен атеист. Другия, не знам как. Какво правят тия хора? Срамуват се от Божието Слово. Срамуват се от думите му. И той идва. Нека Господ да даде видение на всеки един от нас. Аз може би ще слезна от амвона, ако е Божията воля, защото той качва царе, той сваля царе. Той качва проповедници и той ги сваля проповедници. И ако утре ми каже слиза от амвона, аз слизам. Защото той е който ръководи и църкви, ръководи и държави, и от Него зависиме ние. В Него живееме, дишаме и съществуваме. Затова сега, когато ще си спомниме за Него, дайте си сметка какво ядем. Какво ядем? Сега ме попитаха, можем ли, понеже днеска е задушница, да ядеме за Бог да прости и после да дойде да ядеме. Може ли? Редно ли е?
Правиме ли разлика? Тук трябва да ви отговоря, защото преди малко ми дигна кърмото една сестра от Ямбул. Тя е много духовна, почава да се представя, че тя не яде, за Бог да прости. Когато отидат на гробищата, но и днеска задушници. И като отидат да погребават някой, те бягат да не се докоснат до храната. Аз от името на Димитър Куличев казвам, че ние с него ядем. Ние с него отидеме на погребение и от погребението самите тия фирми са уредили, отидеме там и какво правиме, какво не ядете, какво толкова сте святи, че ви е страх да не кусите от тая храна. И тая сестра ми се обажда и казва, това там е дадено на бесовете. Къде е над бесовете, бе, сестро? Абе, баща ти и майка ти бесове ли са, бе? Абе, дядо ти бесове ли е, бе? Нема да крия, когато почина майка му на Панталей, един пастир дойде там, за да я, нали, да се отслужи погребението. След погребението фирмата беше наредила там да се хапне нещо, да се подкрепят хората. Съпругата на Виктор Вирчев ми казва, брат Петър, ти ядеш ли? Ям, защото и аз ям. Обаче пастирът каза, не, това е идол жертвен, а аз не пипам. И си отиде. И той пастир след години се оказа, че ме е канил на гости и там под масата е слагал едно устройство за записване на разговора. И ме е предавал държавна сигурност. Обаче не яде за от покойниците, защото ще се оскверни. Ще ви оскверни ли това? Нема да ви оскверни. Ами, помолваш се за храната и казваш, благословил свети, очисти тая храна. А да предадиш, брат си, това не те ли осквернява? Това не те ли осквернява? Сега не ви казвам, идете на гробищата и аз ще пиете и елате после тук, да вземете Господна. Правете разлика. Но, понеже е задушница и мнозина считат, че като отидат на гробищата и занесат нещо там и го служат на гробищата, покойника ще яде. Няма да яде, мили брати и сестри, защото няма зъби, няма стомах, няма храносмилателна система. Той е дух и той няма нужда да яде. И затова, ако ходите, не слагайте по гробищата там ядене по земята. Не слагайте, това е езическа работа. Това е истината. Но да си спомним за нашите покойници. Колко страшно е това. Да си спомним за баща си, за майка си, за дядо, за баба, да си спомним за тях. Това значи помен. Да си спомним. Да си спомним. Понеже ми зададете въпроси, ето казвам ви, защото ще ме питат. И много пъти сте ме питали, може ли да отидем на гробищата? Еми, може. Ама нали Исус казва, оставете мъртвите да погребават своите мъртъвци. Е, добре, като почине баща ти, какво ще правиш? Какво ще правиш? Го оставиш там в къща. Нали, напускаш къща и оставаш да го погребават мъртъвците. Кои са мъртъвци? Кои са мъртвци? Духовно мъртвите. Които не вярват. Те са духовни мъртвци. Сънувах съм, че съм на една планина и от горе на върха свети един град. И от града надолу слизат хора. По 4-5 души редици върват, облечени в сиви дрехи. Лицата им, ръцете им сиви,
като пръст, върват и стигат до едно море и наказват до глезери, до колене, до пояс, до гуша и изчезват, и изчезват. Тълпи от народ загиба и аз ги дърпам. Абе, не виждате ли къде отивате, бе? Абе, спрете се, бе! Абе, спрете се, бе, хора! Никой не ми обръща внимание. Ни звук, ни стон. Ужасих се, като си помислих, това са живи мъртъвци, движещи се мъртъвци. И около нас е пълно с движещи се мъртъвци, които изповядват неверие. Изповядват неверие. Но слава на Бога, че Бог е дал една картинка на апостолите да видят. Благодариме на Бога, че е дал и в България на някой да го видят. Иван Бабулев казва, аз го видях. Хората не му вярват. Много хора не му вярват. Но аз му вярвам. И на мене може вие да не ми вярват. Но аз знам, че ви говоря истина. Една жена, Полекина, близо до град Харков, 35-та година, вижда във видение Господ Исус Христос застава пред нея и аз се разбирам, защото тук го видях нещо подобно, от него излъчват лъчи. От сърцето му тече кръв и вода и от сърцето му излъчва червени и бяли лъчи и, нали, може би да знаете тази картина. Исус си заповяда да нарисува картината, тя рисува и почва да я разпространява в Харков. Но Ватикана забранява картината, защото не е точно по канона. Не е по канона. И в Харков тази картина е разпространена в много домове и около Харков. Във Втората световна война, без изключение всички градове са съсипани в Полша, с изключение на Харков. Може да проверите. 78 година епископ Карол Войтила отменя заповедта на Ватикана и тази картина се разпространява. В тази картина личи Исус, от него лъчи върху. Картината означава: Исусе, аз вярвам в теб, и се нарича Божието милосърдие. Ние не можем да си представим Божието милосърдие. Божието милосърдие. И така, нали, говоря ви за мене. Отначало си помислих, че ми е дошъл края, като на брат Сечо, но сега разбирам, че просто ми е дадено едно видение да видя какво са видели апостолите в преображението. Защото там пише свет на лицето му, блесна дрехите му. Но толкова блесна и по-натаме ние си го представям. Но друго е да си го представиш, а друго е да го видиш. Затова Господа даде видение на всеки един от нас да знаеме в кого сме повярвали. Да знаеме кой е нашия Исус, кой е нашия Господ Исус Христос. И пак ми казвам, не го понизявайте, не го понизявайте, защото е страшно велик. Дадена му е всяка власт на небето и земята. Небето и земята ще потреперят, когато Исус дойде. И тогава вече Той идва не за да го разпъваме, не за да го унижаваме, не за да го
плюеме, а да се изправим пред Него на съд. Може би ми се даде това видение, защото някои брата и сестри, особено сестрите, считат, че тая Господна трапеза не е точно по канона и предпочитат да отиват на други места и там да взимат Господна трапеза. Нямаме нищо против. Кой където иска, там да отива. Но преди известно време имах едно видение. Когато брат Димитър се моли на чашата, отгоре една струйка кръв влиза в чашата. Затова вярвайте, че това е кръвта на Исус. Как става? Не знам. Но е кръвта на Исус. Защото ако проповядвате и казвате това са символи, правите Исус лъжец. Исус казва, това е моята кръв. А вие казвате, не, това е символ. Това е моето тяло. Не, не, това е символ. Не е символ. Тяло. Защото ние не можем да разбереме. Много тайни има в Небесното царство и една от тайните е тая. Ядем тялото на този Господ, на този прославен наш Спасител. Пиеме кръвта на този наш Спасител. И ако не искаме да ядем, ако не искаме да пием, не го казвам аз. Той го казва. Който не яде тялото ми и не пие кръвта ми, няма дял с мене. Няма дял. Затова сега ще ми питате, нали, сутринта пих, нали, вода, за да пия лекарството, може ли да взема? Пих кафе, може ли да взема? Аз знам, аз съм чувал, нали, свещеници, които казват, ако си пил вода, няма да взимаш. Ако си пил вода, няма да взимаш. Да не говорим за кафе или нещо друго си пил. Няма да взимаш. Това си е техна работа. Не е моя работа да се бъркам на техния ред. Там си имат канони, ред и те си го спазват. Но писанието казва, а след вечерята, не преди вечер, а след вечерята Исус взема хляба и каза, това е моето тяло. Така че, они от вас, които са пили чай или кафе, или лекарство, или вода, да не се спирате да вземете от неговото тяло и да пиете от неговата кръв. Ако искате да имате дял с Него, и това трябва да правим, докъде дойде пак. Докъде дойде пак. Но нека да имаме това разбиране и това страхопочитание, това благоговение в присъствието на нашия Господ Исус Христос. Ако има някой нещо да допълни за преображение Господне, имате думата, но не по други въпроси. Моля ви се, днес имаме Господна трапеза, нямаме много време, не задавайте излишни въпроси, да се препираме тук. Кажи, Панчо. За разлика от други хора, аз не съм имал видение за твоя край. Дори напротив, голяма сигурност в това, че просто е това е един нормален преход, може би някакво изпитание. Дори и за него, и за тебе имам че, за вас така, надявам се да е верно, че ще има дългоденствие. Все още у вас има как да кажа, божествената сила, която той ще раздава с пълни шепи. Ами да бъде неговата воля. Нали искам да ви кажа, че аз имах един сън, че три жени магьосници, облечени в черни с качулки,
върват срещу мене, но паднаха, първо падна едната, нали аз съм го казвал, мисля долу го казах, когато падна челното на метал, се разкла така и тя беше облечена в бежаво трико. Другите идваха срещу мене, обърнаха се, отидаха при нея и те паднаха и те умряха. Брат Панталей сънува сън, че трима магьосници се наговарят и един от тех почва да фърля камъни срещу мен. Нали така? Обаче той скача срещу него и го блъска го да не ме удари и он я пада в някаква бездна и знаете къде е. Къде се отива от тази бедна? Не ме е страх от тия магьосници. Църквата има власт. Но ние не има да употребиме тая власт. Защото ако я употребиме, знаеме какво става. Аз съм свидетел на такива хора, които ги попита Божието име, те питам ти, занимаваш се с магия? Не. И си замина. Другата, не, и тя си замина. Няма да го направим, защото четеме 19 глава от Деяния на апостолите, че магьосните ти се какво покаях. А Исус казва, не е по волята на вашия небесен отец да погине нито една душа, окултист, магьосник, комунист, ето казвам ви за брат Иван, партиен секретар, повярва, Господ му се яви. Намерила нещо в него добро. И така. Но аз вярвам на Божиите обещания. Имам едно видение за тебе, че носиш една огромна свещ запалена. И се надявам, че той е огън, е огъня на Святия Дух. И аз се надявам. Да, Боже, да е така, да не има. Опазил ме Господ от чужд огън, да не бъде. Но аз вярвам и знам, че моя Бог не се отмята. Когато каже нещо и даде някакво обещание, той държи на думата. Писанието казва, че всички ние сме неверни, но той е верен. А той, господарят на Вселената, на мене, грешника, и както казва там едни пастири, господин Никой, нали ме наричат господин Никой, на мене, грешника, господаря на Вселената, ми каза, понеже си приел приятелство на моя единороден и възлюблен син, който е Твоя Господ и Спасител, Исус Христос, обикнахте и ще Ти помагам. И виждам как ми помага. Как ми помага? Вчера си седа вкъщи и си помислих, трябва ми и да си купа хисарска вода. И оп, пристига един брат и носи хисарска вода. А ведоя не ми се печена тиква. Оп, пристига една стра и носи печена тиква. Какво значи това? Какво значи? Затова, вярвайте, брати и сестри, че идването ви тук не е напразно. Молитвите ви не са напразни. Бог не е несправедлив. Той е справедлив. Той може да ни изобличи, да ни бие, да ни наказва, но Той е справедлив. Той вижда, Той знае, Той записва всичките ваши молитви. И ви моля, молете се повече едни за други. Некои брата си стрига, за какво да се моля? Моля се 2-3 минути и по-натам не знам. Ами като застанеш на молитва и като почнеш да се молиш, и се сещаш за Панчо. И казва, бе, това Панчо само се обажда, вместо да го критикуваш, моли се за Панчо. Господи, благослови Панчо, помилвай го. После се моли за брат Христо, моли се за мен, моли се за брат Левита.
И почвай. За Цецка, за Николай, за Теменушка. И изреждай ги. И ще видиш, че часа ще мине. Петре, не можахте ли един час да стоите с мен на молитва? Можем ли да стоим един час на молитва? Можем ли? Младежите там в Чипър казаха: брат Петре, искаме да застанем цяла нощ на молитва с тебе. Ама с тебе. Добре бе, момчета. Хайде, събираме се вечерта, застанахме на молитва. Молихме се 15 минути. И едни заспаха, други налягаха, остана само пастира. Молихме се един час и викаме ми: дигай ги да ходят да спът. Дигай ги да ходят да спът. Те си мислят: защо? Как може да стоим? Ами ако вършим Божията воля, Бог ни дава сила. Бог ти дава сила. На 92 години. Дава ли му Бог сила? Да. Е, аз съм по-млад. 84 навършени. Карам 85. Дава ли ми сила? Да. Дава ми сила. Ето, на кръка съм. Магиосниците чакат утре и други ден да умра. Е, не става. Не става. Зависи само от него. Сънувах още един сън, че ме качва там в един влак и той влак като запредаше като стрела. Не се вижда нищо с такава скорост. Изведнъж спира влак. Аз слизам от влака. С мен върви един добро намерен човек и казва: какво става, идваш ли с мен? Не, аз оставам. Добре, аз заминавам. Какво означава това? Оставям и то. Оставам. Това е. Оставам благодарение на вашите молитви и на неговата милост. На неговата милост. Може би трябва да повярваш в тези думи за дълга почивка. Защото три седмици си е дълга почивка. Прав е, Панчо. Но, изповядвам. Има неща, които Господ ми говори. В писанието казва: преди да се разболееш, вземи мерки за здравето си. Писано е в Исус Син Сираков. Преди да се разболееш, вземи мерки. И Господ ми говори на сън: ако искаш да не се разболееш, в 10 часа трябва да бъдеш в леглото. А телефона го изхвърли. Нито едното спазвам, нито друго. Сега се старая. Сега като позакъсах, хайде 10 часа там. Обаче телефон още не мога да се справя с телефона. Почва да ми обяснява надълго и на широко: абе, сестро, кажи нуждата да се молиме. Братко, кажи си нуждата да се молиме. И затова извинявайте, знам, че ме търсите, но се налага да изключвам телефона. Господ каза да го изхвърля. Направо ми каза: изхвърли телефона. И видях видение как една дълга ръка хвана телефона и го изхвърля. И при вас сигурно има същия проблем. Същия хората предупреждават. Швеция, Норвегия, Япония, учените предупреждават. Цялото население на Земята ще закъса от тия телефони. От тия телефони се натрупат в главата, в мозъка, мъртви клетки. И като се натрупат повечко, става образование. И ги питат: а вие, учените, не употребявате ли телефоните? Употребяваме ги. Но една-две минути, не повече. Една-две минути. Аз като гледам на телефона, онзи ден един брат си говорихме и ни прекъснаха, нали, говорили сме един час. Добре, искате да си говориме. Извикайте да отидеме в едно кафене, да седнеме, да си говориме 1, 2, 3, 4 часа. На телефона, моля ви се, ще ви прекъсвам, не ви се съде. Така, сега ще се молиме за тия нужди. Предстоят ми изследвания за кръв и ЕКГ, да бъде всичко нормално. Подкрепете ме в молитва.
за духовно и физическо изцеление, брат Дърдин. Ще те подкрепиме, брат Дърдине. Господ да бъде с теб. Моля те, Боже, смили се за синът ми ангел и го освободи от дух на хазар. И всички, които искат да бъдат освободени от зависимости, моля за подходяща работа за него и за мен. Скоро ми се обади един брат, той между нас и казва, предлагат ми работа да стана сервидьор. Не за християни. Предлагат ми работа магазин за оръжие. Не е за Христа. Казвам ви, молихме се за едно 16 годишно момче, което беше много зле. Баща му продава оръжие. Магазин за оръжие. Говорим в библиотеката пълна с такава атеистична литература. Дан Браун, една Ванга, Дълов. Веднага събра всичката тая литература и свърли на мънка. Напусна магазина за оръжие. Детето му е живо и здраво. Веднага, ама Господ иска да види, че му вярваме, да види, че трябва да направиме нещо. Да направим. Пълноценно. Моля те, Боже, помогни ми сутрин да стана, като стана да остана будна и да общувам с Тебе, Боже, пълноценно, а не да заспа пак. Помогни ми да се моля, защото ми е трудно. Помогни ми да отивам на работа на време. Да не закъснявам, както до сега, амин, сестра Елена. Моля те, сина ми ангел, брат на Чавдар и баща на Нипко, да се покаят. Амин. Господ да ги води към покаяние. Ами трябва, сестро, да си заповядаш. Аз си заповядам. Събуда се. 7:30, 8. Мързи ме да става. Мързи ме. И знаете какво правя? Петре, ставай! И скачам. Заповяда си и скачам. Ами ако си в казармата, ако си в казармата, дежурният ще извика и после наказани. Ми трябва да се стегнем. Да се помолиме за сестра Мара Пашова. Настинала е сериозно, кашля, пие антибиотици, но не й помагат много. Бог да й помогне, амин. Бог да се смили и за Криси, и баща и Васил, амин. Да даде сили на сестра Розалия, да се грижи за тях. Амин. Ще се молим и за Васил. Имах с нощи едно видение. Нещо под леглото му пълзи отдолу. Има някакво проклятие, има нещо в този дом, което Господ да открие, да се извърне. За тях имаме едно видение. Значи във вид на сърце мишка златна. Какво? Мишка златна във вид на сърце. Те са в средата на сърцето като снимка и над сърцето е една златна корона. И от това, което ми се дава, е, че Бог ги обича, а короната е Господ. Да гледат на Бога. Това ми се дава за тях. Аз си го казах, тя ми се обажда. Розалия и аз си го казах. От сърце да извика, Господи помилуй! Милост Господи, и цари ме, благодаря ти, Мариана. За
за разходите на моя дом. Трябва да видим на кой да ги събира тия пари вече. За отоплените. Брати и сестри, нека да се помолиме за Васко и Станислава, брат и сестра, под действието на алкохола, а майката вдовица и сестра в Господа. Милост за Васко и Станислава, брат и сестра, ме подсещате за тая вдовица малко. Важда ми се една сестра, моля ви се, молете се за мене, гази ме нещо, ходи по мене. И аз се питам, семейна ли сте? Не, вдовица сте. А имате ли връзка с мъж, някой мъж? Да, имам. Вярваща ли сте? Да, новородена съм, кръстена съм. А той мъж семейна ли? Еми той казва, че е разведен. Страшен грех. Мъж или жена, който върши този грех с семейен човек, осквернява семейна постеля и Господ ще го гони. И такъв човек ще го гази, разбира се. Ще го гази. Ама аз не имам ли право на живот? Имам право на живот. Ожени се. Ако той е разведен, съберете се, оженете се, живеете. Извинайте, че се отклонявам, но е много важно, защото много хора си мислят, еми Бог е милостив, еми ние ще живеем, как ти, и Господ е милостив. Тук в Кресна Поляна имаше едно парализирано момиче. Нейният баща катастрофира на Красно село и почина. И тя събира с ученичките си 9-ти клас, и викат душата на баща й, да се яви. И след сеанса, тя носи една табла с рекия, значи купили си там нещо, мастикали, рекияли, уискили ученичките, нейните колеги са ученици да се почерпят. Но се спава, пада и се парализира. И ние се молиме, младежите от Бачкиро, верижен пост, застанахме ние с брат Чечо в пост, но аз сънувам сън. Няма да изцеря милия, докато майката не се покая. Нали няма наследствено обрамение? Докато майката не се покая. Отиваме ние в нея и тя ни посреща и казва, братя, сънувах много интересен сън. Вие идвате, вика, облечени в бели престилки и носите чанти, обаче казвате, няма да лекуваме дъщерята. Идваме само на визитация. Това са думите, които трябва ни казвам. И тогава аз си казвам, съня, вярно е, живея с един младеж, аз съм вдовица и добре, съберете се, оженете се, венчайте се, живейте. Той младеж ме среща, двамата ходят на Бачкиро на църква, новородени, кръстени със Святия Дух и така нататък. И той казва, ей, не се бърка, къде не ти е работа? Това не е твоя работа. Викам, точно моя работа. Ти си виновен това дете да не бъде и църък. Ама ние се обичам. Е, като се обичате, какво пречи? Да отидете, да се разпишете и да се венчаете. На как се венчаете? Тя е на годините на майка ми. Като е на годините на майка ми, какво от това? Нали се обичате? Годините какво значение имат, като се обичате? Еми не, ние сега ще отидем в Швеция, там е Бенихин. И Бог ще и цари. Дадоха луди пари и отидоха в Швеция. И оттам се върнаха каквито заминах. Сега Осборн е в Белград. Осборн преди да дойде в София беше в Белград. Отидоха в Белград.
Моли се отбор, нищо. Нищо. Разбирате ли? Не дейте да разчитате на бели хим на отбор и на тоя, а лежите си в греха и искате Бог да ви цели. Няма да стане. Сега отиваме в Швейцария да направят операция. На малкия мозък ще изложат една пластина и тая пластина ще я дигне и тя ще оздравее. Отидоха в Швейцария, луди пари, похарчиха, върнаха се, нищо. И ме среща и ме пита. Кога Господ ще изцели дъщеря ми? Когато се покаяш. Аз съм се покаял. Живееш ли с този човек? Живея. Не си се покаял. Аз съм изпадал греховете си пред Бога и съм се покаял. Ама не си се покаял, бе си. Не си се покаял. Но друго исках да ви кажа. Минавам покрай тех и казвам, Господи, моля ти се, ти си много милостив, много жалостив. Какво значи за тебе майка и на нея поста я съдим, от това дете го дигни. Изправи го, 9-ти клас ученичка, пълна парализация. Смили се, Господи! И сънувам сън. Техният апартамент е наклонен така. Има наклон на юг. И тази стена е от талашит. И като погледнах отгоре, долу някаква бездна, която не се вижда края. А на брега на бездната стои един грамаден ангел. И той каза, хвърля ли някой долу, оттам излизане няма. И аз им казвам, леко ще се подхлъзнете и отивате в бездната, разберете го. Ти не познаваш Господ, ти не познаваш Исус. Исус е любов, Исус е милост, Исус е любов. И пак минавам по край тех и се моля и викам, минах с трамвая и виждам там апартамента им. Моля ти се, Господи, смили се за това дете, остави ги тия двамата, детето и цари. И чувам властен глас в ухото ми тук. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Правил. Чувате ли? Правил. Много брате и сестри казват, закона сме го приховали на кръста, няма проблем. Кой закон сте приховали на кръста? Да крадеме, да лъжеме, да блудстваме, да прелюбодействаме. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Разберете го. Затова не ме карайте да се молиме за такива хора. Господи, моля ти се, те са антихристи, богохулници, моля ти се, спаси ги. Ама няма да ги спаси. Ще ги спаси ли? Кога? Когато се покаят. Когато кажат, грешник съм. Ама не само да кажат, а да спрат. Който е крал, да спре да краде. Да спре. Ако продължава да краде, знаете какво пише? Пророк Захария, какво виждаш да лети? Свитък. На този свитък пише, проклятието, което ще влезе в дома на крадеца, ще поведе него камъните и дърветата. И айде да си сложим ръцете на сърцата и да си кажем, нема ли, сестрата веднага слага ръката на сърцето, нема ли в нашите домове нещичко, което не сме си го купили и не е наше? Затова България сме на това държа. Ма затова сме на това държа. И сега, брат Димитър, нема я тая бележка, да се молим и за вероучението. Гледах предаване по телевизията за вероучението. Една жена от Италия осъди италианската държава в Брюксел, защото нейното дете учи в класна стая, в която има разпятие. Една жена от Норвегия осъди норвежката държава за това, че нейното дете учи в клас, в училище, където се учи задължително вероучение. Чувате? Да.
И той, който говореше, казва, къде е тръгнал този свят, къде пътува Европа, християнска Европа, за къде се е запътила. И ние се молиме, вероучение задължително в училищата. Който има и желание, ще намери начин. Сега има Българска християнска телевизия, има Православна телевизия, Пловдивска телевизия. Има неща, които може да се научат и децата, и възрастни. Продължаваме бележки. А, това са за разходи. Некои е дал, тук 10 лева ще има. Брати и сестри, моля, помолете се за мен. Дадох пари в заем и не ми ги връщат. Казвал съм, повтарям. Исус казва, давайте на заем и не чакайте да ви ги връщат. Имаше такъв човек, който беше вземал много заеми, много хора. И хората се оплакват на брат Русинов и той отива при него и му казва, абе ти много хора си ги завлекал, тук заеми и нищо не вършиш. Ми така пише бе, брат Русинов. Къде пише бе? Ами Исус го казва, вика, давайте на заеми и не чакайте да ви ги върна. А той отворил Библията и казал, а виж сега тук какво пише. Праведният се смирява и дава на заем. А нечестивия взима и не връща. Нечестивия взима и не връща. Така пише, бе, така пише. И човека си живее. Дай ми толкова пари на заем. Един брат, царство му небесно, той си замина. Вика, не ми стигат 1000 лева. Моля ти се, тогава работехме за 180 лева, за 200 лева. 1000 лева беха 5-6 заплати. И вика, добре, ще ти дам, иска да си купи гарсонера. Купи си гарсонерата, вика, ще ги върна след една година. Мина една, две, три, пет години. И аз един ден му казвам, бе, брате, какво стана, ти кога ще ми върнеш парите? А вика, на теб не ти трябва. За какво си ти на тебе тия пари? За какво са ти на тия пари на тебе? И накрая се съгласи, казва, строят, вика сега, една църква, ще дадеш, ще ги дам, вика, половината за мене, нали, половината за мене и половината за тебе в тая църква. Ма викам, чакай, аз моя да не искам тая църква да ги дам пари. И ги даде там човека, царство му небесно. И така, внимавайте, ето го, Димитър Ярчев, молитва за работа, молитва за задължително вероучение. Задължително вероучение, виждай какво става. Те са зависими, това Министерство на просветата, и ще има една атеистка да се появи и да каже, и ние бехме с брат Патрико на едно такова конференция, или това беше, и стана там една госпожа, и казва, аз съм венчана с трима свещеници. Аз съм православна християнка, но не желая моите деца да учат вероучение. И след нея стана един свещеник, Йоан. Помниш? И казва, преждеговорищата не е християнка. Може и трима владици да са те венчали, това няма никакво значение, щом ти не желаеш твоето дете да учи вероучение. Ти не си християнка. Венчали я трима свещени. Да се помолиме за Даниела, 45 годишна вярваща, с психични проблеми, от Германия, майче. Да. Германия? Да. От Германия, ама нещо лъйма. От Германия, няма значение, че от Германия ще се молиме за всички. Германия, Чехия,
Брата и сестри, да се помолиме за Николай и Господ да го утвърди във вяра, уповани. Господ и целени на дух, душа и тяло. Сестра Цветанка. Къде е Николай? Къде е Николай? Да се помолим. Къде е Николай? Николай къде? Ева за теб. Добре. Ето го. Кой го води? Аз. Добре. Когато предлагаш някоя самотва, трябва да си с него. Когато отиваш, водиш болен при лекар, защо отиваш ти при лекара? Ти не си болен, водиш болния. Придружавай го. Ами същото нещо тук се стане. Предлагаш той човек, придружавай го в молитва. Да бъде заедно с църквата. Така че, щом предлагате някого да се моли, вие с него отивате тук. Да. Само ако е в чужбина. Нали, в Германия се моли. Сега той е човек на крака ли, дето го предлагат. На крака. И що не дойде тук да се молим? Кой? Извинявай, Рос. Ангел, че го доведи тук да седне. И да се молим. Ама не. Ама той не иска. Ама... Оня път, тук некои каза не мога. Ама брат Димитър му каза, не е верно, че не можеш. Не искаш. Не искаш. Ще се молиме за ангел, че, ама той трябва да дойде, той трябва да потърси Бог. Той работи в Банско сега. Зимата е в Банско, а лято... Ама в Банско има църква. Ходи ли? Сходих с него там. А, ходи там в Банско. Да, Няма значение, може да е където и да е, в чужбина да е. Има църкви навсекъде. Ще намери църквата. Там ще се моля. Брата и сестри в Господа, моля ви да се помолиме за изцелението от главоболие и шум в ушите. Благодаря ви, сестра, в Господа. Амин. Една сестра се обади от на брат Коста тъщата, сестра Бойка, съпруга и Димитър, да се молим, защото предполага, че им е направена някаква магия. Те се чувстват като смазани и не могат да работят. Нека гази ги някакъв дух. Но искам да ви кажа, че за да действа тая магия, която и да е, ние отпараме вратички. Даваме повод. Ние даваме повод, извършваме някакъв култен грах, нали, на шега, да видиме нещо, да ни гледат на ръка. И дявола, хоп, пристига и почва да ни газа. Не може. Не може. Брат Димитър, ще го чуете след малко. Не може да се пие от две чаши. Или от Христовата, или от бесовската. Всичко това, другото е бесовска чаша. Врачки, гледачки, баячки, всичко това е бесовска чаша. Не го подценявайте. Защото много хора страдат, измъчени, газени, душени, точно за тая, по тая причина. Защото си играят с огън. И си казват, я да видят сега какво ще каже махалото. И махалото каже нещо и Йоло Денев, един кандидат за президент, ми вика пред НДК-то. Брат Петре, ела, тука, искаш ли да чуеш какво мисли Бог Тангра за теб? Викам да, питай го. Тангра, брат Петър те пита нещо тука, чуваш ли? Вика, бе, не чуваме. Вика, нема да чуя, викам, защото не е Бог, бе, Йол. Обаче съжалявам, че не го попитах. Питай го, Тангра, ти. Не, понеже аз го питам. Питай Тангра. Тангра, ти Бог ли си? И той го пита. Тангра, ти Бог ли си? Вика, мълчане. Абе, чуваш ли, бе, Тангра? И аз му викам, викай по-силно, че може да е на път Тангра некъде. Абе, викай, бе. И той вика. Ами мълчи, бе. Викам, айде, чао. Забравих, трябваше да го попитам. Попитай го, Тангра, ти дявол ли си?
В името на живия Бог те питам и ще чуеш. Вие разбирате ли? И около него е така тълпа от народ. Да чуят какво ще им каже Тангра. Тангра ли ще им каже? И какво правиме тогава? Бесовските чаши. Добре, ще молиме, да се молиме за Бойка, за Димитър. Ще се молиме за тия, които тук ги прочетахме. Молим ви се, казвайте вашите нужди, но без много да обяснявате, защото имаме още едно служение. Ставате и казвате, молете се за мен, имам такъв и такъв проблем. Молете се за сина ми, за дъщеря ми, за еди кой си. Ще се молиме, но ние сме единодушни с брат Димитър, че когато предлагате някой ваш роднина, поканете го да дойде тук да се молим. Едно е да се молим за него, да положиме ръце, да бъде помазан Господното име, и друго е да се молим и той в момента, когато ние се молим, той примерно е в кафенето и шмърка там Нергеле, и ние се молим Бог да го благослови. И ангела отида там в кафенето и го намира където не трябва. И вместо благословение ще изяде шамар. Разбирате ли? А и също това. Докарай го до покаяние. Не се молете. Молете се, докарай моя еди кой си до покаяние. Как се го докара? Ами като го шамарос. Ще го шамароса и веднага. Ето вие виждате Спасил. Ние толкова време се молиме за съпруга на сестра Розалия да остави алкохола. Той не остави алкохол. И сега е оставил алкохола и капка не пие. Ама кога? Кога? Когато закъса. И не е само той. Не е само той. Като говориме, остави, трябва усилие. Хвърли цигарите, хвърли алкохола. Добре, ще се молиме. Има ли нужда? Кажи, Владимир. След една растинка и нещо съм се решил и не знам какво. Много лесно почнах да се изпотявам и не мога да излизам навънка, не мога да идвам на църква, ако може Господ да ми помогне. Не знам, това изпотяване може да е от нещо друго. Не знам, че си съгрешил. Господ, не мога да идвам на църква. Ами, ако нещо си съгрешил, Господ да те изобличи. Коленичи, моли се, Господ да ти подскажи какво си съгрешил. Днес се молим за тебе да махне това изплатяване. Добре, друг, кажи сестра Саша. Искам да благодаря на Господ. В понеделник бяхме с Сандра на контролни изследвания на туморните маркери и те са нулеви. Благодаря нула. На Господ, слава на Бога. И също така искам да благодаря. В сряда паднах в работата много лошо и но просто седно седнах на земята и седно някой просто ме постави да седна. И вчера, като бях на рак, викам, я да видя къде съм паднала. То било точно на ръба, където са плочките, точно на ръба на терасата. И ако не ме беше опазил Господ, щях и главата да си ударя, щях цялата да съм натрошена, но благодаря на Господ. Няма нищо. Господ ме опази и още не, за едно нещо искам да благодаря на Господ. Моя съпруг ми се оплака при няколко дена, че цяла нощ не е спал, защото много го е болял зъб. Вика, моля ти се, обади се на заболека, но аз бях на работа, после прибрах вкъщи, имах работа и съм забравила да се обадя да му запазя час. И той каза, бе, много ме боли зъба, запази ли час, и аз казвам, извинявай, забравих. И вика, дай да се обадиме на заболека. Като обадихме се, обаче тя ваканция и вика, ле, сега какво ще правя. И аз го попитах, искаш ли да се помолиме на Господ, той каза, искам. Помолихме се на Господ, става на сутринта. Викам, как ти е забъл, нямам и нищо. И казвам вечерта, като се събрахме пак заедно на вечеря, му казвам, че да кажеш на децата какво направи Господ за теб. И той казва, да, излекува ми зъба, който не можех да спа. И благодаря на Господ, че нали Господ и в него работи. Трябва да бъде неговорен. Благодарим. Брат Петър, извинявам се, само извинявам, брат и сестри, ако може да се молим за съпруга ми. И преди време беше казал, че ти се е дава откровение някой, който има болка в плешката, да се молиме за него, че Господ ще го запълва. Да, и съпруга ми има, казвам, че от две седмици го е боляло в плешката, тази сутрин ни казва, да се молиме за него, Господ да го докосне, да го изцели. Извинявай, брат Петър, и сестрата съм я довела. И моля? Сестрата съм я довела, тя е
сестра в Господа, има нужда да се молим за нея за работа. За работа? За работа. Бях болна, паднах и на операция имам на рамото, всичко беше прекрасно, просто дори доктора се очуди колко добре всичко е станало, нали? Слава на Бог. Слава на Бог. Но 3-4 месеца трябва това нещо по болници и загубих всякаква възможност контакти за работа. А сега карам 60-та година. Как се казвате? Мария. Мария. Да, и направо ми е невъзможно, всички приятели, познати търсят тук, там, но... Добре, ще се молим и Господа промисли. За Бога има... Той знае къде точно има подходяща за ваша работа. Ми да се изправим. Кажите. Искам да ви поздравя с псалом 91. 91. Благодаря. Да. Ще го прочета. Който живее под покрива на Всевишния, той ще прибъдва под сянката на Всемогъщия. Ще казвам за Господа. Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото се уповавам. Защото той ще ти избави от примката на ловеца и от гибелен мор. Чрез перата си ще те покрива и под крилете му ще прибегнеш. Неговата вярност е щит и закрила. Няма да се боиш от нощен страх, от стрелата, която лети денем, от бродищия в тъмата мор, от погибъл, която опустошава поплавне. Хиляди ще падат от страната ти и десетки хиляди до десницата си, но до теб няма да се приближат. Защо? Само с очите си ще гледаш и ще виждиш възмездието на нечестивите. Понеже ти си казал, Господ е прибежище мое. И си направил Всевишния свое обиталище. Затова няма да те постигне никакво зло, нито ще се приближи и язва до шатъра ти. Амин. Защото той ще заповяда на ангелите ти за тебе. Да те пазят във всичките ти пътища. На ръце ще ти вдигнат да не удариш в камък ногата си. Ще не стъпиш в лъв и аспида. Ще стъпчеш млад лъв и змия. Понеже той е положил любовта си в мене, казва Господ, ще го избавя и ще го поставя в безопасност, защото е познал името му. Той ще ме призове и аз ще го послушам. Ще бъда с него. И когато е в беда, ще го избавя и ще го прославя. Ще го нося, ще го носите с дългоденствие и ще му покажа спасението си. Господи, стоиме в Твоето присъствие и Те молиме. Помилвай ни, Господи. Амин. Всички ние съгрешаваме. А Писанието казва, че който каже, че няма грях, ще натрупа разпалени въглени на главата си, защото Господ знае, че до един сме съгрешавани. И няма такъв човек, който и малко да е живял на тази земя и да не е съгрешил. И затова ние идваме при Тебе, който беше принесен в жертва за греховете на целия свят и за нашите грехове. И Те молиме да ни помилваш и да ни простиш всеки грех, неправда, беззаконие и порок. Ние от сърце прощаваме на всички човеци, алилуя, които са съгрешавали против нас. Так, Господи. Били те живи или мъртви. Амин. И Те молиме и Ти да им простиш. Да, Господи. Господи, смили се за тия хора, които ги прочетах. Ти ги знаеш. И сега ние Те молиме тези бележки да ги приемеш като писмени молби пред престола на живия Бог и да заповядаш на Твоите ангели да изпълнат волята и желанието на нашите брати и сестри. Който е за помилване, помилвай го. Който е за изцерение, изцери го, Господи. Който е за утешение, утеши го, Господи.
И ние продължаваме да се молиме за тази сестра Мария и за брат Димитър Ярчев за работа, да намериш подходяща работа за тях. Ти знаеш всички работни места в този град. Моля те да ги срещнеш с подходящи хора, дай им отвориш врати за работа, защото те искат нещо по Твоята воля. Ние те молиме, Господи, да ни помилваш, да минеш сега от глава на глава, от сърце на сърце, с Твоя дух и нека Твоя дух да мине от темето на главите ни до петите ни и да изгори, да унищожи всяка болест, всяка микроба, всеки паразит, който пречи на нормалния живот на моите братя и сестри. Амин. Господи, наистина Ти ни призоваваш да уповаваме на Тебе, само на Тебе. Ние Те молиме, Господи, за тия наши брати и сестри, които са по чужбина, които са в Германия, в Чехия, в Англия, в Америка, Сингапур, в Русия, Беларус, наши брати и сестри, в Сибир. Молиме Те, особено за ония, които ги преследват, които ги взривяват църквите им в Сомалия, Нигерия, Северна Корея, Китай, Индия, където преследват нашите брати и сестри, дай им стократна благодат. Амин. Пращай силата си и ангелите си да им помагат. Господи, сили им давай да устоят до край в тези изпитания. А и на нас, когато минаваме през изпитания, през болки, през страдания, през изкушения, през съвлазни. Нека помним Твоето Слово, блажен онзи човек, който издържа и изпитнява, защото като бъде одобрен, ще получи венеца на славата. Ти допускаш всеки един от нас да бъде изпитан. И ние Те молим в тези изпитания да ни даваш сила. Твоята сила е много необходима за живота ни. Господи, изпълвай ни със силата си. Ето Ти каза на апостолите, стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре. Искайте сила отгоре и ние искаме сега. Господи, вярващите в град София, искаме сила отгоре. Амин. Изпълвай църквата си със сила отгоре. Алилуя. Молиме Те, давай откровения, видения. Прослави се по църквите, Господи, да Те виждаме. Амин. Такъв какъвто си прославен, цар на царете и Господ на господарите. Милост, Господи. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Слава Тебе, Господи. Милост, милост, милост за България, Господи. Молиме Те и за вероучение. Молиме Те да ги вразумиш тия наши управници, Министерство на просветата, да разберат, че няма как това поведение на учениците и децата, от които се оплакват учителите, да бъде променено, освен чрез Божия дух. Ето ние сме свидетели, че учителите в училищата, където се учи вероучение, свидетелстват за тия деца, че те са по-различни от другите, те са по-кротки, по-внимателни. Една от учителките каза, душичките им вече са други, защото душичките им вече са Христови. Молиме Те, Господи, за децата на България. Децата на България да станат душички Христови. Смили се над България. Господи, помилвай ни. Молиме Те за идещите събития. Ти каза, че няма да спреш наказанието. Няма да спреш наказанията, докато този народ не се покая. Но ние Те молиме при бедствията да няма жертви. Но ако се губят материални неща, за да се покаят хората, но Те молиме да няма жертви. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. Ние желаем сега всички заедно
да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството ни ще има край. И Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, че Ти си Божият Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и възкръснал за нашето оправдание, и възкръснал за нашето оправдание. Моля Те да ми простиш, моля Те да ми простиш всичко, каквото съгреших, всичко, каквото съгреших, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно. Аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, били те живи или мъртви, били те живи или мъртви, и те моля и ти да им простиш, и те моля и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но
се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от беззаконията им, от престъпленията им, от престъпленията им и от пороците им, и от пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля те, Господи, моля те, Господи, унищожи проклятието и го замени с благословение. Унищожи проклятието и го замени с благословение. Защото ти като увисна на кръста, защото ти като увисна на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, заклевания, заклевания и други сатанински дела, и други сатанински дела, унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди в моя живот. Дойди в моя живот. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на антихриста. И унищожи делата на антихриста. И унищожи делата на лъжепророка. И унищожи делата на лъжепророка. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на антихриста. Отричам се от духа на антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им лъжливи учители. И от всичките им лъжливи учители. И от всичката им сатанинска гордост. И от всичката им сатанинска гордост. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Царю на царете. Царю на царете. Господи на господарите. Господи на господарите. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. Мой личен освободител. Мой личен освободител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Унищожи всяка демонична връзка. Унищожи всяка демонична връзка. На моя дух. На моя дух. На моето семейство. Моето семейство. На моята църква. На моята църква. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели душата и тялото ми. И цели душата и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Кланям ти се и те величая, Свята Тройце. Кланям ти се и те величая, Свята Тройце. Един Бог в три лица. Един Бог в три лица. Отец. Отец. Син. Син. И Светия Дух. И Светия Дух. Поклон на името ти. Поклон на името ти. Амин. Амин. Господи, молиме те за тези дрехи, ние сме свидетели. За с брат Димитър сме се молили на дрехи, на болни от рак, и те са били изцерявани. Свидетели сме на болни от Паркинсон, и те са били изцерявани само с обличане на една дреха. Затова те молиме сега, освети тези дрехи, Господи! Освети тези дрехи! Освети човеците, които ще приемат тези осветени дрехи! И когато бъдат положени върху телата им, в името на Отца, Сина и Светия Дух,
Заповядваме ви, болесни духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, в името на Исус. Амин. Отзад напред ще почне, значи, за дрехите. Видях една муцуна на акула пред причината и след това виждам вода, виждам над водата и пред водата. Точно под повърхността плува една акула. Света, занесете дрехите и кажете на болните. Излезте от света. В света има скрити акули. Скрити акули. Предупреждавайте децата си, роднините си, водете децата на църква. Не чакайте да станат на 20 и на 30 години и тогава да ги предлагате. Водете ги на църква, не казвам тук, където искате, но ги водете на църква. Самото им присъствие в църквата ги освещава. Разберете го. Ами те като пораснат да си решават. Какво има да решават? Какво ще решават като пораснат? Ще решават да дърпат там нергеле или да взимат наркотици. Това решават. Водете децата на църква. Защото това показва, че в света има скрити акули, които погубват души. Не си играйте с огън. Аз ще отида в света да си оживея и после като стана вика, а не, да си страх иде. 5 минути като доближи смъртта ще се покая. Не знам дали ще може да се покаже. Това оживяване в света много скъпо се плаща. Света казва, няма безплатен обяд. Запомнете. Казвай, брат. Сега за вероучение. По принцип, вероучението може да се въведе само от управниците. Въпреки това, във всяка църква може да има вероучение и във всеки дом може да има вероучение. Брат Димитре, във твоя дом има ли вероучение? Има. Ето, има вероучение. Ама учете децата. Има толкова много материали сега. Детски библии. Учебници по вероучение. По-рано нямаше, сега има. Купете им по една книжка, още от манички, учете ги от малки. Затова така мисля и затова чувам. Аз си мисля това, пък чувам глас. От Бога ли, не Бога, не знам. Днешните управници са съучастници на грабители, антихристи и единството им надежда е покаяние. Ами вижте се, аз ви казах, днешни управници от Брюксел им заповядат и по вероучение. Религия, трябва да учите религия, а това означава да объркате главите на децата с сам вкус религия. Будизъм, еховизъм и какви не. Ще почна отзад напред. Да. За вероучението виждам една жена мете с метла с дълга дръжка. А второто, което ми се дава за вероучение, централно вероучение да се учи по училищата, антихристи няма да въведат вероучение. Това е истина. Така че наистина в църквите има неделни училища и там се учи вероучение. Лошото е, че училището, което е неделното, това и брат Юрий го каза миналия път, училището е по време на богослужението. А сега понякога, когато има Господна трапеза, децата не влизат в неделно училище. Но е хубаво да се слуша и проповедта. Верно, че някои са много малки и може би да ви кажа нещо, не са да ясно. Запомните. За всички евангелски църкви неделни училища. Но аз чух глас от небето. В неделните училища по църквите децата ще бъдат заразени с опасен фарисейски квас. Запомнете го. В тия училища ще ги научат. Ние, баптистите, сме най-прави. Ние
Католиците сме още по-прави. Ние пък православните сме най. А Исус казва, какво казва на народа? Преди всичко, над всичко, пазете се от фарисейския клас. Какво е това, фарисейския клас? Извинявайте, че взимам думата. Масово се говори. Ние сме. Кои сме ние? 50-те. Ние сме, баптистите. Ние. Ние. Какво е това? Квас. Квас. Гордост. Духовна гордост. Духовната гордост започва от духовна ревност. Запомнете това. Духовната гордост започва от духовна ревност. Ревностни за това, тая деноминация, за другата деноминация, за Господ ревностни. И от тях излизат най-големите. И тия хора, ако са млади, казва апостол Павел, ще паднат в същото осъждение като дявол. И затова тия младежи, нали, това ще направим, това ще направим. Децата си ги контролирайте, защото в тая църква ще ви кажат, само 50-ните са християни, другите са еретици. Само православните са християни, другите са такива сектанти. Научете децата си да обичат всички човеци, всички християни. Всички християни, католици, православни и протестанти, Исус е умрял за тях. Това учете децата. Исус е умрял за тях, и за тия, и за тия, и за тия. Не сте само вие, не съм само аз. Учете децата и ги пазете от този клас. Поната. За бележките. Виждам бял гълъб да се разхожда. Святия Дух е занесъл бележките, ако има покаяние, ако има вяра, Бог ще погледне на Той, който предлага бележката. Ако човек се променя, но ако той си кара така, занесе една бележка там на болена ливада, пък аз ще си пия, ще си правя каквото си искам, ще си играя хазар, нали, ще правя каквото си искам, те се молят за мене, няма да стане. Покаяние. И послушание, и смирение. Смирете се пред Господа, послушайте го, за да може Той да подейства. Иначе идва това, което видяха тия пророци Исаия и Езекиил. Вола, познава стопанина си, брат Куличев ще ни го цитира. Моя народ не ме познава. Ние малко познаваме Бога, ние не го познаваме. Но е страшно съдния ден, ако Той ни каже, не те познавам. Не те познавам. Това е страшно. Продължавай. Така, за работа. С две думи ще спомена за един пример. Брат Петър е бил 7 години без работа. И като се е помолил всеки ден да има по 5 лева, братя и сестри са идвали и са му помагали, защото явно и той им е помагал. И 7 години не си е лягал гладен, въпреки че е бил без работа. Така че, докато търсите и чакате да си намерите работа, се грижете за брати и сестри и се молете за тях. Това е за работата. А той не е съшил. За работа, за... Не е съшил. Искам да си кажа след те главата. За обучение. Ще кажа нещо. Един пример. Значи на 6 януари 94-та година ме съкратиха. На 18 януари 94-та бях на новото си работно място. Преди това, вече не помна датата, мисля, че беше предишната година, 93-та година, ме съкратиха в петък. В понеделник бях на ново работно място. Има ли Господ? Има Господ. Това е истината. Вярвайте, бил съм 8 месеца без работа, обаче докато бях без работа си направих ремонт на жилището. Има ли Господ? Има Господ.
Свидетелствам го, защото това се е случило. И съм се молил, и съм вярвал, и Бог ме е възнаградил. И то по чуден начин. Всичките места, на които съм работил, включително и сегашното, са били благословени. Дори съм работил с хора, които работих в един дом с деца от 3 до 18 годишна възраст, които бяха натоварени. Аз още тогава не бях запознат много добре с обладаването, но пред очите си съм видял страшни неща. И издържах, 6 месеца издържах. Просто ме съкратиха, защото предишната заболекарка напираше да се върне на старото си работно место. Но Бог знаеше, че трябва да ме изведе. Аз вече бях почнал така да усещам напрежение. Бог ме изведе. И ме заведе на сегашното ми работно място, на което вече 26-та година работя. И Бог ме утвърждава все повече. Благодаря на Бог. Това е. Нещо искам да кажа. Искам да кажа, брат Панчо казва, Великене не може да се наведе от антихристи и безбожие. Брат Христо, грабители, такива и такива. Нима Бог е немощен Бог, че не мога да обърне, както Савел го обърна, стана Павел, да обърне тия да направят вероченост. Немощен е Бог. Всички са видели това, което те казват, са от техния ум. Може, ако народа поиска. Но от Министерството казвам, бабите и дядовците искат вероучение. Ако майките и бащите поискат вероучение, ще въведе. Но майките и бащите не искат. Не искат, защото ще бъдат да изобличавали в синовете и дъщерите. Затова не искат майките. Бог е силен Бог. Може да се бащат да чупят синовете и дъщерите да изобличават родителите си и затова не искат. Защото ще гледат, Господ казва така, ти какво върши? Те не искат да бъдат изобличавани. Затова нашите не искат да бъдат изобличавани. Еми ние искаме, ето, чуваш ли, родителите ни. Какво да правим? Събрали сте се в НДК-то, вика, събрали сте тук старци и баби, искат вероучение. Представител на Министерство на просвета, не се заблуждавайте. Когато майките и бащите поискат вероучение, тогава ще има. Бабите и старците няма да ви слушат. Това е положението. Но вие, майките, трябва да се обадите. Как може тая майка в Италия да осъди държавата, защото детето е учило вероучение? И имало разпятие там в класа. А няма такива майки, които да осъдат държавата, че няма вероучение. Мишато нищо не правят. Те си стоят и викат, брат Димитър да ви измоли вероучение. И трябва, кажи брат Патрик. Целта е да има прецедент и да се научат и други така да съдят и да настане пълен хаос. Това е започнало още от времето на октомврийската или ноемврийската революция, масонски номера. Чрез малцинствата да се разбиват ценностите на семейството и на обществото. И постепенно под формата на търсене правда, на права, на права гейове, всякакви, няма да ги наричам какви са, вие много добре ги знаете, да търсят права, никой не ги представя, но да си натрапват пошлостите на цялото общество и всички да приемат, че това е нещо приемливо, нещо естествено е дадене. Това е непрекъсната атака, виждаме в последните години, срещу семейните и обществени ценности. За съжаление. На всяко по света върви. На всяко. Брат Ради, имаш думата. Мога ли се да Ама не те чувам. Просто. Ела тук. Ела по-близко, ако беше тук пред микрофон. Да. Не мога да ни кажа. Кажи, кажи. Много говорим. Християните сме много големи теоретици в България. Така е.
И просто съм принуден нали, да го кажа това, защото много мнения се изказаха. Ние християните, т.е. не знам дали аз ще влизам това число, но правилните християни, ще дам пример с апостол Павел, който преди, когато отиде в Ефес, беше дал оброк пред Бога и когато изпълни оброка, когато отиде в Ефес, магиозници се покаят. И искам да дам пример с това. Бог ни дава пример, че след като има покорство и моление на християните, всичко е възможно. Но това зависи от нас. И сега всички изказват мнение, всички много вярват, но няма покорство и няма търсене на Бога. Когато има търсене на Бога, всичко е възможно. Просто това трябваше да го кажа. И един друг пример в Каламата, в църквата. Почувствах свят и искам да направя свидетелство, брати и сестри. Когато пиехме, всички почувствах присъствието на святия. Да. Там няма орган, няма пиян, няма. Има малка групичка, около 23 човека сме. И когато един брат не беше хор с нашето пеено, да. Изведнъж се обади. Той не се обадеше. Не беше. Изведнъж в комус кима в този ден да се обади. И помазанието се дръпна. Когато има непокорство, Бог не действа. И ховистите знаят Библията на Исус, Божия дух не действа. Когато Божия, без Божия дух всичката истина на света, нищо не става. Просто това не трябва да го кажа. Така е. Когато се вслушваме в пеенето, да се вслушваме, щом някой реши да се изяви, изяви, Святия Дух се оскърбява. Брат Димитър го каза, от душа и сърце трябва да пеем. Иначе, така, представете си, този велик Господ, отиваме при него и казваме, Господи, ще ти изпея една песен. И почнеш да мрънкаш там. Така ли ще мрънкаш? И трябва да сме със съзнанието как пеем. Така че това, което казва брат Ради, съм напълно съгласен, защото се молих и казах, Господи, ето виждаме, в други страни чуваме 40% новородени. Друга 50% от населението новородени. В България 2%, 3%. Защо, Господи? Защото теорията ви е много голяма, а практиката ви е много малка. Какво трябва да направим ние? Каква е работата на християните? Какво каза Господ на апостолите? Какво им казва? Правете църкви, манастири, мостове, правете бизнес, правете, бъдете проспериращи, това ли им каза? Идете по целия свят и разнесете благовестието. Братко и сестро, на колко души си казал през живота си за Исус? На колко души си казал? Аз съм християнин. Ели се страхувам? Да не би някой да разбере и да ни се присмее. Ма нека ни се смее. Нека ни се смее. Исус казва, блаженни сте, ако говорят против вас, ако ви се присмиват, ако ви хулят, заради името. Затова е. Какво да правим? Вероучение. Вижте колко народ сме. Колко народ сме. Ако всеки един от нас занесе благовестието на едно семейство, на една родина, и сега, ние не ходиме нали, на имен ден, ние не признаваме рожден ден, ние не ходиме на погребения, ние и къде ходите? Ходиме, капсуловали сме се в църквата и си ходиме на църква. Ами тия хора как ще чуят, как ще научат? Когато те поканат да отидеш некъде, какво трябва да бъде? Отиваш там, разговорът се върти за грабители, за убийци, за катастрофи. Накрая Господ ще докара разговора да се заговори за Бог. Тогава е твоето време. Мога ли, скъпи гости или събеседници, да ви кажа две думи? И казваш на хората двете думи. И тогава човека вика,
Леле, къде съм аз, бе? Ама ние къде живеем? Ама ние сме християнска страна и нищо не знаем за Господ. И нищо не знаем за Господ. Е това е, трябва да се работи. Как? Кой да работи? Ми ние. Ами ние кой да работи? Бог казва там на, кой беше? На Исаия. Кого да пратя? Трябва да пратя некой. Кого да пратя? Исаия казва, ето ме, прати мен. Прати мен. Затова нека да се молиме сега, когато ще се молиме, Господи, взимам Твоето тяло, взимам Твоята кръв. Моля Те, отвори врата пред мен за благовестие. Отвори врата, ето ме, Господи, употреби ме. Употреби ме и ще видите, че ви употреби. Да не разчитаме само на пастира, само на свещеника, само на митрополита или на така нататък. Има ли някакво и някакво друго? Кажи, Стара Мария. Само че моите преки впечатления са, че децата искат да слушат за Бога. Обичат да слушат и се радват много да слушат за Бога. Ама децата са душечки, бе, децата... 99% са така, независимо от нежеланието на родителите. Ама децата повече вярват в Бога от родители. Повечето баби ги водят на гледачки и те не се оплакват. А ние казваме, децата не разбират, децата не вярват, те не знаят. Много добре разбират. Много да разбират. Дай Боже Господ да употреби деца за благословение и за благовестие между самите тях. Господ да ги употреби. Ама какво трябва да правим ние? Да се молим за децата на България. Ония дечица, които са вярващи, Бог да ги пази, да ги мобилизира, да ги въоръжи и да ги употребява. Щом ние не искаме, той ще почне да употребява децата. Ние трябва да го правим. Добре, няма, има ли друг някой, някакво откровение? Брат Димитри. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази събота да си спомним за смъртта на Господ Исус Христос. И когато ядехам, Исус взе хляб, благословил и го разчупи. И като даваше, рече на учениците, вземете, ясте, това е моето тяло. Взели чашата и като благодари, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв, което за вас се полива за прощаване греховете на мнозина. Но казвам ви, че от сега вече няма да пия от този плод на лозата до ни ден, когато ще го пия с вас нов в царството на мой отец. И като изпяха хим, излязоха на Леонският хълм. Амин. Братка, що мърти. Слава Отца, Сина и Светия Дух сега, винаги и во веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа. Ако по един път са дошли по седем, по 10 път ще бягат. Амин. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пазби ще ме успокоява при тихи води ме завежда. Освежава душата ми. Води ме в прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка походя не ще се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоята тяга те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на приятелите ми. Чашата ми се прелива. Наистина, благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома на Господен. Ние и домовете ни, защото е писано, повярвай Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дома ти. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молим те Боже, прости греховете ни, спаси нас и домовете ни. В името на Отца, Сина и Светия Дух, просим и молим това. Амин. Седнете. Това е молбата, която отправя Исус към своите ученици. Това правете за мой спомен. Христос иска да си спомне за Неговите страдания. Това правете за мой спомен. Да помним онова, което Той
извърши, да помним неговите страдания, да помним победата, която бе нанесена на греха, върху Сатана и в този свят. Защо Господ иска да помним, да знаем какво е извършил за нас? Той водеше битката за греха, срещу грехът. Битката да се върне човекът отново при Бога, да бъде спасен от това наказание, което следваше с грехът. Господ започна битката от Неговото рождение, но последната седмица тя започна битката срещу греха още в Гециманска. Той каза на учениците, прескръбна е душата ми да смърт, защото той беше вече чувстваше тежеста на греха върху себе си. И трябваше да се съпротивлява. Искаше помощ от своите приятели, защото ги нарече близки приятели. И учениците казват, молете се заедно с мене. Битката беше там. Беше натоварен психически. Трябваше да издържи. Това е върху грехът, върху неговата душа, върху неговото естество. Беше стресът, който товарише неимоверно. И имах ли страха, казвам, оттам остана като черни капки и кръв. Какво се получи? Съвременните медицини изследват много добре това, което е станало с Господ Исус Христос. Това се хемадроза. Това е натоварване психическо. Предизвиква в потните жлези, капилярите, химикали, които разпукват капилярите в потните жлези. Този капки кръв се умесва с потта и точно това вижда. Евангелист Лука описва, че потта остана като големи капки кръв. Това е от товара психически, който Христос пронесе. И той иска да ти спомним и това. И това разпъкване на капилярите предизвика свръхусещане на кожата, а следващия път той бива бичуван, бичувате нанесени от римските войници. Искам тази вечер да може да си представим онова, какво Исус се претърпял заради мен и заради теб. Един съвремен лекар казва, че той е получил травматрапиране с бичовете. И бъл болен. Какво моля мене за тъл, че ще ви прочита точно това, което той е дадо. Хиповолемичен стрес. Какво е се получило? Понеже от бичовете разкъсват тялото. Тези бичове са изплетени от волски жили или ремъци, а в тях са вплетени щупени кости или метални топки,
и всеки един удар е разкъсвал телото на Господ Исус Христос и следователите, които са изследвали този начин на малтретиране, казват, че тези метални топки нараняват, разкъсват, зато имали кости, чупени и всичко разкъсва телото до такава степен, че започват да се гледат, виждат костите, всичко е разкъсано, а това причинява проливане, изпадване на кръв. Именно това се получава, почва да липсва кръв и изследването на тази пулсът се усилва, защото сърцето иска да изпомпва, да разпраща, ама тупа няма кръв, какво да използва. И се получава сърцебиене, пулсът се усилва, предизвиква жажда. Защото бъбреците престават да работят, те искат да може да поддържат баланса, да има водно в тези клетки, а то няма. И Христос казва, жаден съм, защото се изтощава всичко. Това е. И Христос усеща, иска да си, телото е приковано. Ръцете и краката. Гвоздите са колашки гвозди, четвъртите, не гладки. И се завива тук. 2 см от ланда и преминава в този нерв от ранения и се получава едно усещане, което един лекар казва, това е казва да вземеш с клещи, да хванеш нерва и да се обоизиваш, казва. Защото лудниците си измислили нов термин, да може да покажат какво е резултата от това кръсно страдание. Излиза и измислят нов термин, че тази болка усещане е от кръста само. Е кръсено. От кръста. Страдание от кръста, не от нещо друго. От кръста. И телото се издига нагоре, защото хоризонталната града се прикрепва на вертикалния събит преди това. И какво става? Рамените стави се изкъбват от ставата. И точно това пише само певеца. Костите ми се разгубиха. Костите се разгубиха. Увиснала на тази вертикална, хоризонтална града, приковава се краката. И тук преминава през друг нерв. Точно през тази пета, известна Ахилесова пета, и преминава през кой? Този нерв, който изяде коса. И оттам още повече натоварване на болите. Загубата на кръв става все повече и повече.
а въздухът не достига, защото ти си отвед надолу. Издишване, а трябва да вдишиш. Как да, трябва да се подигнеш, как? Ами като дръпаш мускулите на краката и на ръцете, да можеш да вдишнеш, да вдихаш малко. А още повече се разкървяват раните. И болката расте и се усилва. А сърцето отслабва. Именно това състояние Христос вижда, че е оставен сам. Защо? Святият Бог няма работа с грешника. Той се отъжестви като грешник, като мен, като теб. И той, святият Бог, се оттегля. И тук именно Христос цитира 22-и псалом. Елви, елви, лама сабахтани. Боже мой, Боже мой, защо си си ме оставил? Той усеща, че е сам. Творецът се оттегля, святият Бог оставя грешникът, а той се бори. И при това издишване, издишване намалява въздухът. И Христос усеща едно задушаване, че вече е към краят. Защото тялото изнемощава, не може да поеме дъх, а в сърцето вече пие бавно. И тогава Христос произнася тази дума. Отче, в Твоите ръце предавам духа си. Последно. А след това следва ден, един израз. Свърши се. Какво? Жертвата е принесена. Кръвта е пролята. Грехът е изчистен. Законът е удовлетворен, защото е свят. А светостта е възстановена. Свърши се! Ето става на Голготският кръст. И Христос да си спомняме за това нещо, че Той извърши това, което е необходимо да можем с, като грешници, изчистени от грехът, да общуваме с Святия Бог. Той извърши всичко. И ни го даде дар. Това е Божията благодат. Това е Божията благодат. Всичко извършено от Господ Исус Христос. Това става на Голготският кръст. Христос иска да си спомнеме за това нещо, че Той е платил всичко това, което трябва да задоволи Святият Бог и Неговият закон. И Той ни освободи от този закон. Няма да умираме. Той плати. Той даде жертвата за този грях, който ние извършихме. Той даде. Затова апостол Павел обяснява на римската църква посланието към Римните 6:23 стих. Заплатата на греха е смърт, а Божия дар – живот вече. Христос получи заплата за мен, за теб. Той получи. А Бог Отец ни дава дар, вечния живот заради Исус. Това стана на Голготският кръст. Тая размяна. Вместо аз да умирам, Христос умря. Вместо вие да умирате, Христос умря. А какво дава ни вечен живот? И това е същността на тази Господня трапеза. И Христос иска да си спомнеме за това нещо.
трябва да идваме с дух на покаяние, част, че ние сме виновни за неговите страдания. С дух на благодарност, че Бог ни даде всичко даром заради неговата безгранична любов. Това е Божията любов. Какво трябва да правим? Бог казва и апостол Павел обяснява това служение за Господната трапеза. Колкото пъти едете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Христос. Вярващите ще се събират около хлябът и виното да си спомнят за смъртта на Господ Исус Христос. И аз вярвам, защото Христос казва, няма да пи от този плод на Отца, докато го пие с вас, но в царството на Отца ще има едно тържество на всички вярващи. И там Христос ще бъде между нас, пред нас и ще пием заедно от този плод на Отца, кръвта на Господ Исус Христос, което за нас е дадена. Когато взием от хлябата, това е телото на Господ Исус Христос. Не се заблуждавайте. Нема нещо да прилича на това нещо. Това е символ. Няма символ. Христос не казва, този хляб е символ на моето тяло. Няма. Той казва, това е моето тяло. Телото на Господ Исус Христос, това взимаш. И тук е предупреждението, което апостол. Трябва да правим разлика. Това е телото на Господ Исус Христос. Това е никакъв... Не е хляб. Това е телото на Господ Исус Христос. И точно това предупреждава. Ако не правим разлика, а си смятаме, че вземе някакво обикновен хляб, което приготвя за този случай, ние носим вече последствията от нашето неверие. Христос каза, е моето тяло. И каза, това е символ на моето тяло. Това е моето тяло. Това е моята кръв. Това казва Христос. А той не лъже. Той говори истината. Той казва, твоето слово е истина. И това слово въздейства върху нас. Какво ни прави? Освещава и ни очиства твоето слово и века. Истина. Няма лъжа. Твоето слово е истина. А вие сте чисти, че слово, което ви говори. Това слово ни очиства от греха. Това слово ни освещава. А кое е слово? Ами Христос. Това е моето тяло. Това е моята кръв. Който еде моето тяло и пие моята кръв, има вечен живот. И точно това иска Христос от нас. Да знаем какво правим, да различаваме нещата, да вярваме в това, което Той е казал, защото Неговото слово е истина. И Той ни освещава. Той ни очисти от греха. И затова иска да участваме в тази трапеза. Постоянно да ни очисти от греха. Защото кръвта на Исус Христос ни очиства от грехът. Като вземе чашата, ни вземе от тази кръв, която ни очиства от грехът. Като вземе от хлябът, ни участваме в Божията святост. Това е което иска Христос. Винаги да ни освещава, да ни изпълва със своя живот. Имаме Негови живот. Бог да ни благослови. И сега Словото предупреждава. Ако не правим разлика на нещата, носим последствия. Не можем
да участваме в спиритични сеанси. Да си имат господни вечери. Не можем да гледаме на карти, на кафе, да гадаем по вътрешни новости, по хокали, да ходим при брашки гледачки, да леем куршум за здраве или босък и додем да вземем господната трапеза, защото не правим раздор. Това, което изборих, е бесовска трапеза. Апостолът каза, няма нищо общо. Това е господна трапеза, не е бесовска. Не може да смесваме нещата. И точно предупреждението е това, мнозина от вас, понеже не правят разликата, са болни. И някой казва и починали. И пак Бог милости. С това сме съдени тук, за да не бъдем осъдени за вечността. Защо? Ми вярваме, че Исус умре на Голготския кръст, ама не правим разлика, кое е свято и кое не е свято. А Господ, Господи, да сме святи, защото Той ни освещава. И тази благодатна вечеря е именно за това, да ни освещава, да ни очиства грехът, да знаем разликата, кое е чисто, кое е нечисто, какво е свято и какво е несвято, и да не смесваме нещата. Защото ако ги смесваме, ще си носим последствията и ще почнем да се облакваме. Ама защо стана така, ама защо така, аз нали вярвам, еми всички вярваме, ама не правим разлика между свято и несвято. Бог да ни благослови. Да вземем, да участваме в трапезата на Господ Исус Христос. И така, нека да благодарим за хляба. Да благослужиш този хляб. Ние го издигаме пред Тебе, както бе издигнало телото на нашия Господ Исус Христос. И Ти се молим, благослови освети хлябата. Благослови освети людите, които ще вземат от Него. То наистина да бъде за нашето спасение и изцеление. Защо Ти казваш Словото в Неговите рани. Ние си изцерихме. Благодарим Ти, Господ. И сега ни се молим, всеки един от нас, който взима този хляб, който е Твоето тяло, всичко това, което е увредено в нашите тела, да бъде възстановено според Твоята благост, според Твоята милост, да бъде като телото на Господ Исус Христос, защото си го изкупил на Голготския кръст, за да бъде храм. И ни Ти се молим, благослови освети людите, благослови освети всички, които взимат от Твоето тяло. Благослови освети хлябата. Това молим в Него от име. Амин. И времето в нашата църква има жените приготвяха специален хляб. Като Господ не го взима. И сега по-бърваш. Елгинето се приготвяше от сега са ги църк, понеже да правят вера, е да има на вода и приготвят специално за Господната вечер. Специално за... Да. Да, шува. Нашите бащи и деди са били много по-стригни в тези места. Спазват хладова, това, което Господ иска да се прави. И през нощта, когато Христос бе предаден за хляб,
Толку стоях, чупя, че вземете ящи. Това е моето тяло. И се взява седа. Това да на Господ Исус Христос. Нашата благодарна святата и душите. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Защо стоиш далеч и не ми помагаш? И то внимаваш на думите на окънато. Боже мой, викам към деня, но на не отговариш. И нощя, но нямам отдих. Но ти си свят, който си възвишен между здравите хваления. На тебе уповаваха бъщата им, уповаваха и ти ги избави. Към тебе извика и бяха избавени. На тебе уповаха и не се пъшваш. Аз съм черви, а не човек. Укоряван от човеца и пресижен от людите. Всички, които ме гледат, отварят устата си, киват с глава и казват, то пова на Бога, нека го избави, нека го избави, понеже има благоволение в него. Но ти си, който си ми избавил из отробата. Е научила да уповавам, като бях на мачката си гърди. На тебе бях оставен от рождението си, от работа на майка ми, ти си мой Бог. А след вечерята Исус взех чашата, благослови рече, пий от нея всички. Това е моята кръв на новия завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим за чашата. Отче свят и прави. Благодарим ти за тази пората кръв от твоя възможност си да и ти се молим от човеки. Благословил си усвети чахта. Благословил свети людите, които ще пият от пият. Тя наистина да бъде за нашето унищожаване на греха. Защото ти казваш словото си. Амин. Кръвта на Сина му Исус Христос ни очиства от всеки грех. Благодарим ти. Благословил се ти чашата. Благословил се ти людите, които ще пият от нея. И както ни удостояваш да участваме в трапезата на твоят възлюбен син. И ти се молим да ни удостоиш да участваме в твоето царство. Това молим в неговото ми. Амин. А след вечерта и със вечерта благослови рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на нова завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Кръвта на Господ Исус Христос, която бе пролята заради нас, пийте с благодарност на сърцата и душите. Отвориха срещу мене устата си, като лъв, който гради и реве. Раздях се като вода и разлобиха се от всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък. Разтрупява се във все вътрешности ми. Силата ми изсъкна като черп. Езикът ми прилепна за челюстите ми. И ти си ме свел в пръста на смъртта, защото кучета ми обиколиха. Тълпа от тудей си ми върни. Прободоха ръцете ми. И дозете ми, мога да преболя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разделиха си дрехите и за облекото ми хвърлиха жребие. Но ти, Господи, да ми се отдалечиш. Ти, сила моя, по-бързо да ми помогнеш. Избави от меч душата ми. Живота ми от силата на кучета, избави ме от устата на лъвът и от роговете на дивите волове. И си ме послушал, ще възвестявам името на братята си. След съпрането
ще те хваля. На един от селенски събори е забранено да се дават с чаши. Не може. Има решение на селенски събор. Това е масово подсъртен, но нарушава това решение. Според многото и твои бари милости, помни на мене и не скривай лицето си от слугата си. Понесвам потеснение, бържи ме послушай, приблизи се пред душата ми и изкупи. Изкупи ме против неприятелите ми. Ти знаеш как ме укоряват, как ме посрамяват и ме поздравяват. Пред тебе са всички те мои противници. Огор съкруши сърцето ми и страда много. А чаках да ме пожели някой, но нямаше никой. И отишители не намериха. И дадоха ми жлъчка за ядене. Жаждата ми ме напоиха с оцетта. Толкова бе прогрознало лицето ми, повече от лицето на кой да е бил човек и образът му от образа на кой да е от човешките синове. Така той ще унищи много народи. Народи ще затворят устата си пред него, защото ще видят онова, за което не им се говорило и ще разберат това, което не са чули. Той е повярвал известните му и на кого се открива мислята Господи, защото израсна пред него като отрасъл и като корен на суха земя. Нямаше благообразие да загледам и красота да го желая. Но той биде нарен, презен и отхвърлен от човеца. Човека на скърби и навикнал на печал. И като човек, от когото отхвърлят хората лице, признан бе и за нищо го не счетал. Той наистина понесе печалта и с скърбите ни се натовари. А ние го счетахме за ударени, поразен от Бога и наскърбен. Но той биде наранен поради нашите престъпления и биде поради нашите беззакони. На него дойде наказанието, докарващо нашият мир. И с него те рани, ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме като овце, всеки в своя път се отбихме. Но Господ възложи беззаконието на него, на всички. Той бе изоставен, но смири себе си и не отвори устата си, като агне, водено на коня, и като овца, което пред стригачите си не издава глас. Така той не отвори устата си. Чрез огледителен съд биде грамнат, но кой от неговия народ разсъждаваше, че бе отсечен от земята на живите, поради престъплението на моите люди, върхото трябваше да падне ударът. И определиха на гроба между злодеите, а при смъртта му при богати, защото не беше издършил неправда, нито имаше измама в устата му. Но Господ благоволи то да бъде бит, предаде го на печал, от ставиш душетно за грях, ще види потомството, ще продължи бити си. И това, което Господ благоволи, ще отстея в ръката му. Ще види плодовете на труда в душата си и ще се насити. Правен ли служител, ще оправдая мнозина, ще знаете им за него и той ще се натовари с беззаконите. Има мисля,
Матей записал. А след вечерята изпяха хим и излязоха на Елеонският хълм. Почвам? Да. Алилуя! Свят и свят през вековете на Амин. Амин.